Уважаеми съграждани, като упълномощено лице от името на коалиция Заедно за промяната, преди всичко бих искала сърдечно да ви благодаря и да ви уверя, че оценяваме по достоинство подкрепата, която ни дадохте на 25-ти в деня на общинските избори. В духа на ставащото през последните няколко дни в община Петрич, апелираме към всички да дадете своята подкрепа за промяната. Дошъл е съдбовният момент, когато всеки от нас държи в ръцете си бъдещето на община Петрич. И точно сега е време да кажем не на всяването на страх и паника, не на насаждането на мнение от рода на пак ще бъде същото, не на апатията и безразличието, не на старото, което вече не носи нищо добро. И ако пренебрегнете нашите послания за промяна, твърде вероятно е отново да имат преимущество тези, които дълги години лъгаха. Ние искаме да променим стандарта на живота в нашата община, но сами не можем. Необходима е волята на всеки един от нас, изразена с вота ни в изборния ден в неделя. Ние искаме честни и коректни взаимоотношения в обществения договор между нас и избирателите и тези, които са избрани. Искаме избор, който да възстанови доверието между управляващи и управлявани. Коалиция Заедно за промяната подкрепя кандидата за кмет Димитър Бръчков, защото в него виждаме алтернатива на досегашния примитивизъм в управлението, на безхаберието към проблемите на хората, на ниската интелигентност и самоуправство. Нека всички заедно да подадем ръка на новото, на промяната, на един млад човек, носещ в себе си заряда на бъдещето, предизвикателствата на новото време със своя интелект и смелост. Да подкрепим Димитър Бръчков, човекът намерил сили да се изправи срещу старата неработеща вече общинска машина. Да заложим на младостта, енергията и амбицията за промяна. Само те ще ни гарантират свободата на мнение и гордостта да се наричаме гражданин на община Петрич. Гласувайте с номер 16, защото 16 е повече от 6. Благодарим ви за подкрепата.